наш лидер, който да ни води, да ни насърчава, да ни пробужда, Господи, и да ни води към спасение, Господи, Татко Небесен. Моля те, благослави го, Господи Боже. Той е човекът, който носи хляба на живота, Господи, и го разчупа и го раздава. Благослови го, Господи, да има мъдрост, да има ново помазание, да има винаги нова приясна храна за нас, Господи. Да не бъдем, както Словото казва, на мляко. Тоест на първото учение, учение за деца, за малки, Боже. Но нека да имаме твърда храна, хубава храна, Господи, и това нещо, Господи, да минава през Неговото сърце, през Неговия дух, Господи. В името на Исус те молим. Благодарим Ти, Боже, за Духът Ти, който е утешителят, Господи, за нас. Благодарим Ти, Господи, че Ти, Господи, даде най-скъпото от себе си, Боже, Синът си, Татко Небесен. Синът си, за да имаме спасение, Господи Боже. В името на Исус те молим, Господи, Татко. Давай ни сили да издържаме всичко това, което минаваме в тези последни дни. Дни на свидетелства, дни на чудеса, дни на изпълняване на пророчества, Боже. Десетки години, Господи, дори стотици преди това се е пророкувало за времената, в които в момента живеем, за събитията, които се случват, за войните, за политиката, всичко, което върви, Господи. И аз Ти благодаря, Господи, за това. Благодаря Ти, защото в този момент, в това време, ние можем да кажем само едно. Дойди, Господи Боже. Дойди, запечатани да бъдем в Духът Ти, да ни прибереш, да ни вземеш, Татко Небесен. В името на Исус те молим, дай ни уши слушащи, сърца разбиращи тази вечер. Благослави и брата, който ще разчупи хляба на живота, Татко Небесен. Амин. Амин. Брат Митко, помисли ти на молитва, брат Митко. Пасторе, сестра Пенка, прояви желание. Давай. Добре. Алелуя, велики и святи си, могъщи Божи, Исус, си благодаря за тази възможност, си привилегия, Господи, която ще ни дава, Господи, отново Божие воля събрание, Боже, в Твоето име, в Твоето име, Господи, Господне. Боже, благодарим Ти за това, че Ти казваш, Господи, там, където събрани двама или трима, Господи, Ти си помежду нас и ние сме тук тази вечер, Господи, държейки си, Господи, за Твоите обещания, за Твоите вечни обещания, Господи, които Те са непримими, но Те са Божи в изпълнение на всеки, Господи, който иска от Тебе, Божи святи. Ти казваш, ще ръцете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори, почукайте и ще ви се даде, ще ви се отговори. Боже, ние сме Ти благодаря за това, за всички Твои обещания, че всеки, който идва пред Тебе, Боже, Ти можеш да го наградиш, Господи, и да получи това, което Боже си нуждае от Тебе, Татко Небесен. Благославяме за белото Ти, Боже, по лицето на цялата земя, Боже, святи. И наистина, Господи, ние се молим, Боже, нека да употребиш, брати и сестри, Господи, това последно време, наистина, като ни заствари, Боже, на Твоята нива. Така че, Господи, там, където стъпват ногата ни, Господи, Ти да го дадеш, Боже, за Твое притежание. Моля Ти, Господи, Ти казваш на своя Синима Божието царство за това. Помогни ни, Господи, в нашата плът, Татко Небесен, да покажем усилие, да може, Господи, да благовестваме, Боже, на много други да бъдем от тези жертвари, Господи, да Твоята нива, Боже, да може, Господи, наистина да се дава плод и плода, Господи, да трае за вечер живот. Боже, сега ние Ти моля да благословиш пасторското семейство. Съгласи, Боже, повече от двама или трима, Боже, съгласи повече от един или двама, Боже, святи. Боже, ние ги издигаме сега пред Тебе, благославяме ги, Господи, Ти моля за тяхното възстановление и съвършеното им, Боже, изцеление. Не чрез сила, не чрез помощ, но чрез Святия Ти Дух. Изпълни събранието ни, Господи, тази вечер, изпълни нас, Господи, като християнство семейство, Господи, Господи. И ние Ти молим, Господи, Святи Боже, нека наистина Духът Ти може да се движи и да разсипва всяко едно болест, всяко една немощ, всяко едно страдание, всяка една тегота, всяка една мъчнотия, всяка една беда, Боже. Аз се моля, Господи, чрез кръвта и раните на Исус Христос, Господи, наистина Ти да пречупиш тези неща и така да даваш, Боже, Твоята победа. Благослови тази вечер, Боже, Словото Си и това Слово, Господи, един си изречено в него,
то нека да преработи в нас. Този хляб, Господи, който наистина е сядал от небето, нека наистина да се наситим и така, Господи, да отделяваме глада си, Господи, в Тебе. Благослови всички брати и сестри, благославям семейство на пастора, Господи, благославям семейство на брат Гошо, благославям семейство на сестра Пейка, на сестра Светло, Боже, ние ти молим, Боже, свети ти Дух, Господи, да вземе централно място, да се движи и да върши чудеса и знамения, както ти си обещал, че в последно време ще излезе, Господи, до тъс, Господи, ние искаме да видим това проявление и да видим реалност, как ти свети Дух се реализира и върши чудеса и ние спрени каза, ръката не се е спасила и окопите, Господи, не се е тъпило. Боже, ние се те благодарим за това, че ти виждаш, готов си да протегнеш ръка, готов си да изслушаш и да избавиш всеки Господи, който те призовава с цяло сърце. Благослови тази вечер, както каза в Словото, и нека това Слово, Господи, да преработи в нас и да дава плод. В името на Исус оставяме се в Твоите ръце и просим Твоята воля. Благодарим Те, Боже. Амин. Амин, амин. Слава на Бога. Свет на Твоя тях уче. Слава на Бога. Днес ще прочитам един стих от Исаия, после ще видим същото. Исаия 5:27 казва така: горко на онези, които са мъдри в своите си очи и които са разумни пред себе си. Ще прочитам още веднъж. Горко на онези, които са мъдри в своите си очи и които са разумни пред себе си. Преди 2 седмици бях говорил точно за гордостта и сега искам така да премина от гордостта към смирение. Защото вижте, Словото Божие наистина, много сега Словото Божие предупреждава относно гордостта и наистина дава като алтернатива пред човека да смирява себе си. И сега в Лука 18 глава, преди да прочета притчата, тук се казва така: защото всеки, който възвишава себе си, ще се смири. И който смири себе си, се възвиси. Виждаме колко наистина интересно казва. Възвисяването може да бъде добро, може да бъде и зло. Тук Словото Божие казва: всеки, който възвисява себе си, и сега дума, сам издига себе си. Това е не е добро пред Бога. Но който се смирява пред Бога, Бог го издига за Божието царство. Да правите разлика. Възвисяването като цяло може да бъде и добро, и зло. Зависи от това как ще стане. Дали пред Божия начин или по-човешки. Сега, ще почна първо тази притча, после ще кажа още някои неща. Лука 18 глава, от 9 на нататък казва така: казваме, и на някои, които уповаваха на себе си, ще са праведни и презираха другите. Виждаме тези хора, имаше една група хора, които уповаваха на себе, че са праведни и имаха презиране към другите хора. И казва така, като казва тая притча: двама човека влязоха в храма, се помолят. Единият е фарисей, а другият е верник. Фарисеят, като се изправи, молеше се в себе си така: Боже, богачен съм като другите човеци, грабители, неправедни, прелюбителици, особено като той е верник. Виждаме какво отношение имаше към хората в този свят. Виждайки като тези хора каза неблагодарни, грабители, неправедни, прелюбителици. Значи виждаме какво има отношението към тях. И той, вижте, неговата правда, ако се изразява, ще казва така: постя 2 пъти седмица постя и дам десятък от що придобия. И аберника, другия човек от храма, какво направи? Като стоеше отдалеч, не щеше нито очите си да подигне към небето, но удреше гърдите си и казваше: Боже, бъди милостив към мен грешника. Единият изяваше своята правда. Да, и двете неща бяха добри. Даваше десятъка, постеше, добри неща, да, обаче ако няма взаимоотношение, ако няма любов, ако няма милост, ако няма състрадание, всичко това остава една религия, разберете ма. Християнство без любов, без взаимоотношение е една мъртва религия. Фарисеите знаеха много, говориха за Бога, ама Исус каза: тези хора стат си говорят за Бога, сърцата си далеч от много. Така че абирника осъзнаваше своето грешно естество. Той не се вълнуваше от какво ще кажат хората за него. Той се вълнуваше само какво ще каже Господ за него. Той каза: биш се гърдите и казваше: Боже, бъди милостив към мен грешника. Той не казваше: аз съм такъв не. Той не каза: аз съм грешник. И Словото Божие каза, че не то, че той седи от този оправдан този. А не онзи, който, защото който от сега себе ще се смири, а който смири себе ще да си. Тук става нещо много интересно. Този, който се имаше за голямата работа,
за много духовен, дава ти после седмица, дава си десятъка, а другия, който беше грешник, именно намери милост. Що викам тези неща? Без смирение няма как човек дори пред Бога да се моли и да получава отгора. Има ли сърцето ни гордост, себеправедност? Едва не сме голямата работа. Они там около нас са нищи. Това е страшно ответима. Двама човека са стоят в храма и двамата се молят на несещи Бог. Едната молитва, да се има поговорка си отдавана. Защо? Защото човек идва със своята праведност, да изявява себе си, а не да търси Бога. Сега вижте, трябва да положи се на крайна крещовска. Екклесиаст 7:16. Пак по същата тема вижте сега как мозайката се ще намести. Екклесиаст 7:16 казва така. Екклесиаст 7:16. Не си мисли за прекалено праведен, нито за прекалено мъдър, защо се погубваш? Спете микрофона, ако учите. Така ще това ченаш. Не си мисли за прекалено праведен, нито за прекалено мъдър, защо се погубваш. Значи видим, че ако човек мисли за себе си, колко е добър, колко е праведен, колко добри неща прави, едва не мисли тъчен, после до себе си започва да мисли, че едва не сам се спаси. Той не разбира, че има нужда от покаяние, има нужда от смирение, има нужда да е при Бога, защото вижте Бог. Не така, че Бог гледа на смирените с благодат, а на горделите Бог се противи. И това е много важно. Сега вижте, понякога хората, придобивайки малко повече знания от другите, да почват да си мислят, че едва не знанието, което го имам аз, другите го нямат. И понякога самото знание става като бариера между двама човека, между християните. И този, който е от по-дълго време верата, който е чел повече проповеди, чел и повече, така мога да за Бога. И примерно той застава от една позиция, че знае повече, разбира повече, а другия е по-малко. Ще кажа, защото при много години, при повече от 30 години, когато перва Бога, в първите години, идваха там, бяхме в една 50-та църква, много хора, бяхме на група и те ме питат: брат Пари, ти имаш ли духа? Викам: аз не разбира за какво става въпрос. Имаш ли духа? Викам: за какво става въпрос? Говориш как си, към не, аз не разбирам тези неща. И те ме гледаха от църквата, те бяха стари верващи, те имаха дарби, говореха езици, аз нямах още кабират нищо. И така имаха едно малко така гледата от високо. Аз не разбира за какво става въпрос. След мина доста време, когато разбрах, никога дарбите, служенията, това, което получаваме от Бога, не трябва да бъде като причина за развиване на брата и сестри. Напротив, Словото Божие казвам: приемайте се един друг, както Бог ви прие Христа. Това е Коринтияни 15:7. И сега казва така: знанието възгордява, любовта назидава. Коринтияни 8:1. Ако знанието, което придобиваш, не го практикуваш, не го живееш, то те води само към гордост. Колко много знаеш, понякога се събират християни, като аз искам чета 20 книги, а да не чета раз 15 и да не захвалим кой колко е чел. Вижте бе, Бог иска да се приближаваме при Него, да има общение с Него. Чети, разсъждавай, размишлявай. И цялото това е да можем това, което четем, и да го живеем, да го практикуваме като взаимоотношение. И каза така: ако някой мисли, че знае нещо, то още не е познал какво трябва да познава. Да вече какво става така? Няма такъв човек, който да има пълното знание, но всеки човек има какво да научи от Бога. Да получи от Бога, да се смириш себе си. А ако човек ида с гордост, че знае много, че едва няма който да се изненада, губи, трябва да кажа. Бог не гледа на хората начин. Бог иска хората да се покайват, да се смени сърца пред Него. И тук като приближава Коринтияни казва така: така, защото който мисли, че стои, нека внимава да не падне. Значи, това, че стоиш в момента някъде, някакво положение, някаква позиция, било в църква, било между християни, внимавай. Внимавай, защото както стоиш, така може да паднеш. Защото църквата е на Бога, не на човека. И много важно е като християни да разбираме колко е важно да се смиряем пред Господа и да се смаляеме, ако мога така. Исаия 57:15 казва така. Исаия 57:15. Колко е важно нещо, как го казах смирението. Защото така казва Всевишният и Превъзнесеният, който обитава вечността, чието име е святи. Аз обитавам на високо свято място и с онзи, който е със съкрушен дух и смирен дух, за да съживявам духа на смирените, да съживявам сърцето на съкрушение. Виждаме за какво става. Когато човек се
идва при Господа. Смирено. Съкрушен дух. Какво значи съкрушен дух? Човек, който съзнава реалното състояние. И човек разбира какво е, когато разбира кой е Бог. Значи Бог е свят. Бог е създателя. Той е творец на всичко видимо и невидимо. А ние сме потомство на Адам. Носим греха в себе си, грешни човеци. И се нуждаем се от него. И когато човек се разбира, че сам по себе си е загубен по тока мада, тогава се съкрушава и казва: Господи, ела в живота ми. Боже, дойди в живота ми. Приеми ме, покайвам се и Бог те приема. Бог ти прощава и Бог прави в тебе ново създание. Словото Божие каза: а на ние, които го приеха, Бог даде право се нарекат Божии чеда. Слава да бъде на Господа. Сега, искам да кажа, че колкото повече се смиряваме пред Господа, толкова повече се приближаваме към Него. Сега, докато гордостта е път към падение, човек се сгордява, потом, че както се отгрява, така и пада. То смирението пред Бога е път, който се приближаваме при Него, като се смиряваме. И вижте, Яков 4:8, Яков казва така: приближава се при Бога и се приближава Той към вас. Как се приближаваме? Първо се смиряваме. Смиряваме се, смирение, спокойно, с молитва при Господа и Бог наистина не приема. И вижте, целта на християнина е не Той да се въздига. Целта на християнина е Исус да бъде издигнат. Има малка разлика. Днеска много често говорим за благословение, за преуспяване, как да бъдем успешни християни, как да бъдем успешни в живота, в бизнеса. Едва не центрираме върху успеха в това, което вършим. Обаче успешни ли сме като Христови председатели да носим Христовото име, да издигаме Исус Христос? Това е въпросът. Вижте, Йоанна 3:14 Словото Божие казва така: както Моисей издигна мината змия там по сината, така трябва да бъде издигнат и човешкия син. Целта е човешкия син, това е Божия син, Исус да бъде издигнат. Било чрез обхода, било чрез поведение, било чрез говор. Разбира се, не всеки може да проповядва, а не е задължително. Но всеки може да каже за Христос. Това, което е прави неговия живот. Наистина да покаже живота си като Христос, чрез живота, който живее. Целта на християнина е да издигне Христос, а той се смалява. Това е много важно, смаляването. Самата дума мога да се смирение като цяло, две подточки. Едното е покорство и послушание. Когато казваме, значи, да се покорим на Господа и да слушаш Божия глас. Виждаме непокорство в Адам и Ева, когато Бог даде една заповед на Адам. Още Ева не беше създадена, когато Бог даде заповедта на Адам. После Бог създаде Ева и сега колко са живели заедно. В един миг Ева се греши, после се греши Адам и после какво стана, свят се обърка. Се грешиха, грехили света и виждаме какво става. Последните новините. Това е следствието от грехопадението. Убийства, катастрофи, лъжи, измами, простична наркомания и само лоши неща. И Словото Божие казва, че в последно време беззаконието се примножава и наистина това става. Не виждаме какво става. Сега, значи, искам да кажа нещо, което е много важно да разбираме. Не допускайте гордост в сърцето си. Напротив, няма че къде се имаш, няма че какво правиш. Колко си успешен или нищо не успешен. Важно е да бъдем смирени пред Господа в сърцата си. И докато гордостта отдалечава, смирението е това, което доближава човека до Бога. И когато човек сам се възвишава според така в себе си, седва гордостта и неминуемо след това следва падението. Но сега в Матей 11 глава, сам Господ Христос, когато кани хората при себе си, това е призив. Казва така: дойдете при мен всички, които са трудни и обременени, и аз ще успокоя. Вземете моите уговор, върху се научете се от мене, защото съм кротък и смирено сърце и ще намерите покой на душите си. Виждаме в пластика колко много неща. Призива: елате при мен, отруднени и обременени. Този призив е към всички хора. Добре за какво да каза: отруднени и обременени. Всеки един човек без Бога е обременен от влиянието на греха в живота си. Но, какво става, като после каза: вземете върху себе си моето иго, научете се от мен. Значи, виждам, че кротостта, смирението, това е нещо, което трябва да се учи от Бога. Именно Неговото Слово е това, което ни учи и днес. Вижте, времена се променят, но Бог е същия и Неговото Слово е актуално и днес. Сега идва въпрос наистина: какво трябва да е смирението, ако мога така? Смирението, покорството, послушанието. Какво означава смирен човек? Смирен човек. Така, смирен, според речника означава един, който не проявява с гордост, самоувереност, скромен, кротък, покорен. Значи, това е характеристика на смирен човек. Всеки един християнин трябва да бъде смирен и кротък според Божия Слово. Така да се научи. Исус казва: научи се от мене. Веднъж като поведение, втори път като характер.
Това са две важни неща. Поведението е така, нашето отношение към другите хора, а характер е това, което вътре в тебе, което се изгражда в тебе. Сега ще при няколко стихове, като примери и от Стария от Новия Завет. В Изход 10 глава, ще дадем тук един пример сега, когато израелтяните бяха в робство. И в един миг изиха към Господа, Бог слезе, видя какво става положението им и каза на Моисей: иди при фараон да пусне моите люди. И наистина тогава виждаме, че Бог направи над 10 чудеса. И си се стремеше накрая фараон се покори на Бога. Обаче преди това какво ставаше? Преди това, при всяко чудо, знамение, фараон викаше: готово, ще ги пусна. След като отминеше знамението, отново се коревяваше. И тогава Моисей каза на фараон. Тогава Моисей и Арон отидаха при фараон и му казаха: така говори Господ, Бог на евреите. Тогава ще отказваш да смириш пред мене, да смириш. Значи виждаме, че фараон беше фараон. Той беше фараон на Египет, но имаше един, който над него. И това е Бог. Докато фараон смяташе, че той разполага с нещата. Да, но има един, който по-висок от него. И да така, докога ще откажеш да се смириш пред мене, пусни людите ми да ми послужат. Виждаме, че сама дума смирение означава покорство на Бог. Това е, което Бог каза нас. И сега дума към нас днес, Божиите заповеди са дадени за да смирят, да обоздаят човека. Значи виждаме, там пише: не лъжи, не кради, не убивай, не пожелавай и още други много неща. Самите петте книги това са като закон. И там, когато четем, наистина научаваме Божия стандарт на живот, Божиите правила, с които трябва наистина да се обхождаме, да се променяме. Сега, в Псалом 5.4.5 Словото Божие казва така, относно какво е отношението на Бога към тези, които са самодоволни, себеправени, самодостатъчни, ако мога така. Какво мисли Бог за тях? Вижте, Бог не крие нищо. Бог дава отговор на всеки един въпрос. Псалом 5.4.5 казва така: защото ти не си Бог, който се удоволства беззаконие. Нечистият няма да живее при тебе. Нищо се видят горливите пред твоите очи. Ти мразиш, които вършат беззаконие. Просто казва. И сега, знаете, в Откровение 28 казва, че небето не ще влезе нищо нечисто. Небето. Така че, всяко нещо, което има на тази земя, което не е добро, на тази земя трябва да се промени, трябва да се коригира. Ще казва, защо има хора, които живеят как се искат, като се надяват едни на Божията милост, като търсят при Бога, едно не, Бог тогава в небето ще покаже милост към тях. Видите, времето на Божията милост е днес и сега. Това е времето на Богота. И Словото Божие каза: ако днес чуете гласа му, не закоревявайте сърцата си. Не са причини чуваш, напротив, се покори на Господа. В Притчи 11.2 каза така: дойде ли гордост, идва и срам, а със смирението идва мъдростта. Откъде идва мъдростта? Идва от Бога. Когато човек се смирява пред Бога, уповава на Бога, моли се на Бога, Бог дава благодат, дава мъдрост. Словото Божие каза Яков 1.5: ако някому не сигурност, нека проси вяра. Така че виждаме, когато човек се смирява, наистина нещата стават живота му. В Притчи 16.19 казва така: по-добре е със смирен дух сред кротките, отколкото да делиш печка с горделивите. Ярък контраст. Смирени, кротки с Бога. Горделивите. В този свят може да имат много неща. Обаче, и не когато станат пред Господа, ще бъдат наистина погубени. Защо? Защото са били горди, не са приели Бога, не са се смирили и никога не са изгнали към Него. И това е, вижте, Словото Божие много ясно ни говори, че трябва да се смиряеме и като отношение, и като живот. В Михей 6.8 казва така. Михей 6 глава, 6.8 казва така: с кой дойда пред Господа да се поклоня на Всевишния Бог? Да дойде пред Него с изгаряне и сребнищи тълци, че благоли Господу хиляди овни, или 10 хиляди реки от масло, да не пророни се за прегрешенията си, плън от робата си за греха на душата си. И така ще си говори сега. Той ти е показал, човече, кое е добро. И кое иска Господ от тебе? Освен да вършиш праведното, да обичаш милост и да ходиш смирено със своя Бог. Виждам колко иска да обичаш праведното, да обичаш милост и да ходиш смирено със своя Бог. И сега никога не сега относно, какво казва точно нашия Господ в Словото Божие,
относно това поведение, което говори днес, за смирението. Той е пример, вижте, той е пример за смирение. Филипяни 2 глава, от 5 до 8, така се казва, че нашия Господ наистина смири себе си, идвайки на тази земя, той даде пример за смирение. И когато казваме пример, имайки предвид това, което прави за нас, той дойде от небето, седата земя, проповяда, получава и накрая отиде и даде себе си за нас на кръста. И тук се казва така: имайте себе си същия дух, който беше и в Христа Исуса, който като беше и Божий образ, пак не че трябва да държи твърдо равен с Бога, да се отказва от всичко, като взе на себе си образ с слуга и стана подобен на човеците, и като се мери човешки образ, смири себе си и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. Че тази смърт на кръст е била най-позорната тогава. На кръст, и това го направи Христос за нас. И не само да го направи, но той ни остави и пример. В Словото Божие, ако четете, те казват така: ако мене гонеха, и вас ще гонят. Ако мен не приемаха, и вас няма приемат. Виждаме, че той е примера за нас. Ще има моменти, в които около нас ще бъде цветя рози. Дай Боже, не така може. Но ще има време, когато ще има изпитания, ще има трудности, ще има страдания. Да, това е така беше с Исус, така ще бъде и с нас. Словото Божие каза в Тимотей 3:12: всички, които искат да живеят благочестиво, ще бъдат гонени. Държало се така. Винаги има гонение, винаги има притеснение, винаги има неразбиране. Да, някъде може да е спокойно, но като цяло, почитано на земята, на всяка са различни места. В момента в Нигерия, мисля, че има голямо гонение на християните. На други места в Азия имат гонения големи. Да, това е реалността. Някъде може да е по-спокойно, но има моменти, в които като цяло има изпитания, има трудности. И това е реалността. И тук сега, самия Петър казва Словото Божие относно Христовия път. Защото това си е призвание. Панели Христос представя за вас и оставя пример да последвате по неговите стъпки. Сега дума, пример го имаме. Неговите стъпките ги имаме, те са направени пред нас. От нас иска, вървейки по този път, да бъдем готови, да изведем път с него до край. И се казва: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота, и никой не доходи пред цялостен чрез мен. Така че пътят е пред нас. От нас иска, стъпайки с вяра в този път, който Бог е за нас, Христос, да продължаваме с вяра. Падаме, ставаме, няма значение. А притчи казва: праведният и 7 пъти да падне, Бог пак ще я подигне. Така че имайте вяра в Бога и Бог няма да остави. В 1 Йоанна 2 глава 6 си казва така, 1 Йоанна 2:6 казва така: който казва, че прибъдва в Него, сам е дължен да ходи както ходи Христос. Значи, който казва, че е в Христос, като злата и пръчката, трябва да да прибъдем в Господа, да постоянстваме с Господа. Да все повече и повече Христос да се изразява в нас. И това, което ставате, то ще почва да става видимо в живота ни. И казваме: много създание. Много създанието става пред нас, но това, което е вътре, то понека почва да придива нас. И като говор, като отношение, като живот. И хората, ако не разберат Словото Божие или това, което им говорим, виждат живота, който живеем. Въпросът е: какво показваме на този живота, който живеем? Показваме ли Христос като Божий син, наистина, че сме Негови? Вижте, казах много важно да ходим в смирение. Самия Йоан Кръстител, вижте така, много интересен стих, Йоан 3 глава. Представете си, Йоан Кръстител виждах Исус идва към него. И той каза: ето това е Божият агнец, който си грехи на света. Йоан го представя на хората. И малко по-късно виждаме, че Йоан кръщава с вода и той кръщава. И хората отидат повече при Христос. И тогава идват част от учениците на Йоан и му казват: Йоан, всички хора отидат при него. Едва не, какво ще правим ние? Виж какво казва Йоан. Тогава при Йоан дойдоха и му казаха: Учителю, онзи, който бе с тебе отвъд Йордана, за който ти свидетелства, ето той кръщава и ще отидат при него. И си кой се Йоан. А Йоан какво да рече: човек не може да вземе върху си нищо, ако не му е дадено от небето. Вие сами сте ми свидетели, че рекох: не съм аз Христос, съм пратен пред него. И после каза се: той трябва да расте, а пък аз трябва да се смалявам. И това е наистина много силно като разсъждение. Той да расте, а не смаляме. Това е християнство. Понякога ние хора, като хора, искаме да растем по-много, така да виждаш по-духовни, по-мъдри, по-знаеш, по-мощи. Вижте, смиряй се пред Господа, остави Бог да те издига. Възвисяването има две позиции. Има и добро и лошо. Когато цял се възвисява себе си, е лошо. Когато се смиряваш и Бог те възвисява, това е добро. Но като цяло възвисяването е Бог те издига и те приближава
по-близко до Него. Това е самата истина. И никой човек сам не може със свои усилия. Кажеш, това ще прави, ще става по-близко до Бога. Не. Колко повече се смиряваш пред Бога, толкова повече Бог се разрешава. Това е самата истина. Вижте сега. В Исаия 66 казва така. Това са много силни Божии думи в Исаия. Исаия 66. Защото моята ръка е направила всичко това и всичко това как така е станало, казва Господ. Ето на Господ ще погнемна. На онзи, който е смирен и съкрушен духом и трепери от словото ми. Какво значи смирен и съкрушен духом? Това значи човек, който осъзнава реално положението и състоянието. Разбира, че без Бога той е загубен. Сега той заминава в ада. Без Бога няма шанс. В този свят може да си много успешен, може да имаш хубава работа, може да си успешен в бизнеса, може да си успешен в много неща, да имаш хубава кола, хубава жена, всичко много да е хубаво. Обаче, ако Бог го няма, в един миг се обръщаш и ще кажеш като Соломон, всичко е суета, свети го на вятъра. Разбирате, много важно Христос да бъде на първо място в нашия живот. Сега, смирението в християнския живот, мога да кажа няколко думи какво е точно вижте сега. Съзнателно усилие да не привличаш вниманието си върху себе си. Сега дума, живей като християнин. Показва Христос чрез кротък и смирен тих дух. Но въпросът е тук не е въпросът да изявяваме колко сме духовни, колко много знаем, едва не колко ние ходим на църква. Покажи живота. Живота трябва да говори Христос, не думите. Думите наистина те са хубави, но че живота, знаете, преди време един брат е казал на един човек, животът ти толкова силно говори, че не мога да чуеш това, което говориш. Живота на християните трябва да говори за Христос. Вижте сега. В Лука 14 глава, относно смирението, Исус дава много притчи, много така, полуки казва така. И казва така, и като забеляза как поканите избираха първите столове, казва им притча, думайки. Значи хората идват да събране, всеки иска да бъде някъде отпред. Обаче той каза, когато те покани някой на сватба, не седе на първия стол, да не би да е бил поканен някой от него по-почетен от тебе. И като той, който е поканен и тебе, и него, и ти рече, отстъпи това място на този човек и тогава ще започнеш със срам да вземаш последното място. Със срам. Но когато те поканят, иди си на последното място. И когато дойде този, който те е поканал да ти рече, приятелю, мини по-горе, тогава ще имаш почет пред всички тия, които седят с тебе на трапезата. Защото всеки, който се възвишава себе си, ще смири, а който смирява себе си, ще се възвиши относно щалата. Така че не търсете първите места. Търсете Божието присъствие. Да бъдете близко до Бога със смирение. Сега, смирението, това е, може да кажем, това е като покорство на Божието Слово. Когато четем Словото Божие, то не е написано просто само така да прочетем като роман. Това Слово трябва да се чете, трябва да се съждава, трябва да се покоряваме. И когато се покоряваме на Бога, имам по начин казваме, Господи, да, ние заявяваме, че си нашия Бог. Сега, 1 Петрово 5-6-7 казва така. 1 Петрово 5 глава 6-7 стих. И тъй, смирете се под мощта ръка на Бога да си своевременно. И всяка ваша грижа, вършете едно, той се грижи за вас. Значи виждаме първо смиряване се пред Господа, ръката на Бога. И после пренеси така, по-млади покорявайте се на по-старите. Да, всички един на друг, облечете смирението, защото Бог се противи на гордивите, а на смирените дава благодат. Виждаме колко, значи Бог може да бъде и приятел, може да бъде и приятел. Ако се възгордяваш, Бог стане приятел. Ако се смиряваш, Бог става твой близък приятел. Виждаме как наистина ще се променят само от нашето отношение към самия Него. Ако ние се възгордяваме, вземем бунт. Ако се смиряваме, той каза, ела добри вини слово. Така че е важно наистина тези неща. Сега, Псалом 55 казва така, възложи на Господ товара си и той ще подпрем, не ще да почне се покати праведният. Виждаме, когато се смиряваме пред Господа, когато се доверяме на Господа, ние казваме, Господи, дойди. Оставяме всичко в Твоите ръце. Сега вижте, в Филипяни има много интересен стих. Самия апостол Павел казва така, научих тайната, идея ми да нямам, съм в изобилие, съм в скудост. Има една тайна. Това е тайната на смирението. Тайната, това, че Бог е с нас. И казва така, знай в скудост да живее, знай в изобилие да живее. Във всяко нещо и при всички обстоятелства съм научил тайната. И да съм сит, и да съм гладен, и да съм в скудост, и да съм в изобилие. Да всичко имам сила чрез онзи, който ме подкрепя. Слава да бъде Господи. Виждаме, че самото благосъстояние на човека
Не зависи от това, какво ще бъде трапезата му. Дали ще бъде нещо ценно, много скъпо и нещо по-обикновено. И зависи от отношението към Бога. Когато Бог е на първо място, другите работи наистина Бог се погрижи. Словото Божие казва, Псалом 37:25, млад бях, остарях, не видях праведен неостоен, нито потомство да проси хляб. Слава да бъде Господа. И нещо такова, вижте, Яков че ще каже, че Бог на гордините се противи, а на смирението дава благодат. Значи, когато искаме повече от Бога, трябва да се смиряем пред Господа. Когато се бунтуваме, разгордяваме, ставим бунт пред Бога и Бог каже, Бог се противи. И вижте, че тук има един много силен стих в Евреи 4:16. Какво да правим, когато наистина дойде изпитанието в живота ни? Бог ни казва така, че има благодат при Бога. И трябва наистина всеки да има дразумение, като Божиите да е при Него и да е към Бога. Казва така, нека пристъпваме за разумение към престола на благодата, за да приемем милост и да намерим благодат, която да помага във време на нужда. И когато дойде трудността, ела при Бога, смири се пред Господа, покори се на Бога, кажи Господи, ето, това е проблема. Няма при кого да отида. Самия Петър каза, Господи, кого да отидем? Само при Тебе има думи на живота. Така че, идем при Бога винаги, не само когато имам нужда. За много хора, Бог им е нужен само когато имат някаква нужда. Къде да мраз? Идват при Бога и Боже, сега той се списъка. Ма чакай. Бог се да идем при Негови деца. Не само веднъж с списъка, но да идем винаги при Него. Съм така се бъдеш благодаря на Бога за хубавия ден, за семейството, за работа, за децата. Има толкова много неща, които около нас не дава Бог. За семейния живот, който дарява. Вече като минеш, благодаря на Господа за всичко, което направи през този ден. Иска да прошка, ако Бог се грешил нещо. Това е живо взаимоотношение с Господа. Това иска Бог всеки от нас. И когато се смиряме пред Бога, тогава това става още по-реално. Във 2 Коринтияни 12 глава, тук има интересна история. Апостол Павел каза, при многото знание, откровение, което имах от Бога, Бог допусна трън в плътта. Сега, какъв е този трън, Бог знае. Някой боли се нещо друго, но каза трън в плътта. Да не се предвързвам така при много откровение. И каза, какво прави Павел сега? 3 пъти се молих на Господа да отмане този трън от мене. Но виж по кому каза сега. А той ми рече, доволна ти е моята благодат, защото силата ми в немощ се показва съвършена. И тъй, с голяма радост, по-добре ще се похваля с немощи си, за да почува на мене Христовата сила. Сега намирам удоволствие в немощи, в укори, в лишение, в гонение, притеснение за Христа, защото когато съм немощен, тогава съм силен. И сега, когато се чувстваш сам в тежко състояние, тогава знаеш, че Бог е с тебе. Няма да остави. Винаги оплай на Господа и знаеш, че наистина Той винаги има изкорения път. Сега, искам да кажа нещо за самото смирение. Смирението е като част от християнския характер. Ако мога всяка година кажа, това означава скромност, която идва от връстен с Христос. Скромност, така примирение. Я преди да бъдеш кротък, смирен на сърце. И Галатяни 5 глава, 22 си казва така относно плода духа. Там смирение не го пише, но мога да приемем и смирението като част от това. Любов, радост, мир, кротост, благост, верност, милосърдие, се взема много търпение. Мога да правим и смирение. Защото това е много важно. Това се изгражда, когато колкото повече прибъдем в Господа, колко повече постоянстваме с Бога. И в 4 глава казва така е писание. И тъй, братя, моля ви да се обхождайте достойно за званието, което бях призвани. Тук призвава църквата. Какво каза? С съвършено смирение, кротост, дълготърпение, като се претърпявате един друг с любов. Само да претърпявате по начин. Когато някъде има проблем, не търси да се отмъщаваш и да можеш както да е посъпал той. Вижте, в този след, когато се мили, когато някой ти да прави нещо, си готов по същия начин да му върнеш. Това е реакцията на плътта на стария човек. Обаче Словото Божие се казва, ако някой даде паметната буза, обърни и другата. После в Коринтияни апостол казва, ако трябва, останете он е оправдание. Няма значение кой е прав. Остани на Бога. Словото Божие казва, не се отмъщавайте, защото на мен преди възмездията. Така че се чуем как да си говорим, ако малко така на някого, по-добре е остави всичко в ръката на Господа. Бог знае как да бъде нещата. И важно е сега тези неща, като смирение и другите неща, които са плотно духа, да бъдат част от нашия характер. И това са неща, които говорят, че Бог работи, че Бог живее в нас. И тук Словото Божие казва в Колосяните 3 глава. И тъй като Божие избрани, святи и възлюбени, облечете се в милосърдие, благост, смирение, кротост, дълготърпение, претърпявайте се един друг се прощавайте, ако някой има оплакване против някого.
както и Господ простил вас, така прощавайте и вие. Виждаме наистина пример както Господ. А над всичко това, облечете се в любовта, която свързва всичко съвършенство. Виждаме, че без любов не става нищо. Всичко друго без любов е религия. Значи любов, милост, състрадание, доброта. Това е нещо, което наистина Бог иска от нас. И тук в Даре Филипеен, 2 глава, 3 стих, това е един от последните, които ще прочитам. Филипеен 2.3 казва така. Филипеен 2.3. Не правите нищо от партизанство и щеславие, но смирено нека всеки ще другия по-горе от себе си. Виждаме колко просто елементарен стих. Не прави нищо от партизанство и щеславие. Значи партизанство. Партизанството е желанието да бъдеш прав на всяка цена. Прав ти да бъдеш. А щеславието е гордост и стремеж към самоизтъкване. Сега, помните Марка 9 глава, 35 стих, когато апостолите вървяха за Христос към Иерусалим, и тогава той им каза, сега отивам в Иерусалим, там ще бъде предаден от пранеците, там ще бъде разпнат на къс, ще умре, ще разкъсна. Ти не разбрах кой им говори. И те после почна да заручка сега, добре, той като ти, кой ще бъде пръв между нас, знае кой ще бъде пръв, кой ще бъде омбачета. И тогава като така седнаха и си каза, какво са припречи пътя вие? Те мълчаха, бяха гузни. И той каза така, който иска да бъде пръв между вас, ще бъде от всички последен и от всички слуга или служител. Виждаме, че при Бога, Божие царство, Божите отношения са този, който иска да бъде пръв, трябва да бъде слуга на останалите хора. Сам иска Христос да дойде на тази земя да служи, не да господарува. И това е много важно. И именно затова Бог ни даде любовта, че Святия Божи Дух в сърцата ни, да можем чрез Неговата любов да се обичаме един друг. Наистина, като Христови последователи, да показваме Исус Христос чрез любовта, която е дал в сърцата ни. И тук казва така, Римляни 12 глава, в братолюбието си, обичате си един друг като сродници, изправяйте се, давайте един друг почет. Това може да почетем другите, наистина да показваме, че наистина Христос ще живее в сърцата ни. И сега, идва въпросът накратко само да кажа, как трябва да се смиряваме сега? Защото въпросът е горе на смирение. Как може да стане това библейски начин? Значи, в притчи, 12 казва така, теглотата смирява човешко сърце. Теглотата. Значи, понякога Бог използва и момента в теглота в този живот, за да смири. И когато човек попадне в някаква теглота, някаква скръп, нещо, което преминава, и тогава вика, Боже, ти къде си? И Бог казва, аз съм тук. Дай теглотата там, когато се найде, и тогава Бог е там. И понякога Бог използва и теглотата, макар че ти казвам, че той я предпричинява. Но Бог използва теглотата да може да смири човека. А другото, което е Бог казва, нещо друго, което помага на хората да смиряват, това е постът. В Исаия 58 глава, там много ясно казвам, че Бог е посилно поста, има да смирява човешко душа. Постът. Значи, понякога Бог се теглотата, понякога се използва поста. И нещо, което е важно, вижте, когато един човек опада на Господа и знае, че Бог е този, който дал Словото Божие наставление и всичко и дава, вижте, има и награда от Бога. В притчи 26 казва така, наградата на смирението и страха от Господа е богатство, слава и живот. Не е богатството за тази земя, богатство в небесата, вечността. Сега много хора не искат да просперят на тази земя, да бъдат богати, да имат всичко, обаче истина кажа, че наши истински живот е в небето. Видите така, на тази земя не сме пришелци, хора, които преминават, заминават. Така че Бог дава всичко, което е необходимо на тази земя, но целта на Бога е наистина вървейки нагоре, да работим за небето. И това, което е ценно за небето, това, което наистина ще има и наистина печат за небето има да бъдеш добър, милостив, състрадателен, всичко да вършиш с любов. И така се наказва някои неща, които запомня. Първо, смиреният християнин се покорява на Божиите заповеди, на Божието слово, на Божията проповед. Когато някой проповяда, слушайте какво се говори. Когато понякога Бог чрез проповедите говори много неща на хората. И макар че не са познани много добре, но Бог говори и чрез тези проповеди иска да наистина да предизвика, да научи на покорството. Другото, което е да приеме Божието слово без роптание. Понякога си казваме, да, той е брата хубаво говори, ама той слово е за един, кой си не за мене. Не, аз ще кажа, че в Словото Божие винаги има нещо, което Бог се да не каже за нас. Така че, нека се опитаме да го разбираме. След това, отдяга първите места. Не търсите да бъдете някъде нависоко. Ще да знаят, да кажат, то си голяма работа. Не. По-скоро смиряйте пред Господа. Бъдете познати и признати от Господа, не от човеци. И нещо, което е не на последно място. Истински християнин показва
почет към другите, почета, това е много важно. И наистина, искам да кажа, че ако искаш Бог да работи с тебе, то трябва да смиряваш. Защото Бог работи с смирените. А тези, които са самодоволни, си я правени, Бог се противи на тях. Така че Бог даде наистина мъдрост. И в Словото Божие казва, че в числа 12 стих, че Моисей беше най-кроткият човек на земята, Моисей. Така пише Словото Божие. Знаеш, но той Моисей беше направил убийство, да. Преди срещане с Бога, Моисей беше друг човек. Макар да сеше в царския дворец, макар да знаеше закона, беше друг човек. Когато среща с Господа, тогава става промяната. И Словото Божие в числа 12, че Моисей беше най-кроткият човек на земята. Искам да ви кажа, че целта на Бога е всеки от нас. Смиряваме к себе си, наистина да променя характера си и все повече да прилича на Христос. Нека Бог да благослови. Славата на нашия Бог. Нека се молим сега.